я съм Симона. Не съм трансворк, но си направихме малка сладкарничка тук в града, където събира доста приятни хора на поприказка, на нещо сладко, на хубаво кафе. Аз основно си играя с вкусовете, правя различните комбинации, но като цяло, нали, заедно с екипа ми всички обичаме да експериментираме и да допринасяме за визията и за вкуса на тортите. За мен това е едно докосване, една наслада, която може да си дадеш, за да ти стане примерно още по-сладък деня. Както се казва, treat yourself, да си се изкепиш за себе си. Младите хора могат да работят в България, разбира се, стига да има желание, всичко се получава. Пожелавам им да са все така готини, да влизат с усмивка, да са здрави и да се радват на живота. Казвам се Добромир Кръстев. Тук работя 2 години и половина. В момента съм студент и трябва да завършвам. Намираме се в цех за производство най-вече на бобини и на електронния елемент. Изпълнявам длъжност като организатор производство. Тук работя около 10 човека. Добър ден, казвам се Николай Попов и съм организатор производство в цех монтаж 1. Моят завод съществува от порядъка на близо 50 години. Самото производство е строго специфично. Това беше единствения завод в бившия соцлагер. В момента също е единствения завод, в който се произвеждат магнитни глави. Нашето производство е почти 100% износ. Гордея се, че работя в тази фирма. Аз съм тук близо 40 години. Вярвам се и за бъдеще завода да посъществува, да има работа. Пожелавам на колегите, с тех работихме доста време вече, пожелавам и преди всичко да бъдат здрави, да бъдат работливи, успехи в работата и късмет. Моето име е Румен Беров, завеждам отдел продажби към фирма Magnetic Head Technologies, град Разлог, компанията е производител на магнитни глави и свързаните с тях сглобки и възли. Магнитните глави са ключов компонент от производство на тия устройства, които са за четене на магнитни ленти, чекове, кредитни карти, карти за контрол на достъп, идентификационни карти, билети за транспорт, билети за паркинг. Компанията основава през 1972 като част от производство на магнитни глави за нуждите на социалистическия блок Масив. От 1989 година той представа да съществува. Има един тежък процес, който продължава няколко години, в който са промеждутъци, които фирмата е работила и не е работила. От фирмата е приватизирана през 1998 година с американски собственици. 2000-та година е сменена собствеността на фирмата, като нова американска компания е настоящия собственик. И от тогава същата компания управлява фирмата. То още от 70-те години прави магнитни глави, които са се значително променили от момента на стартирането на производство на фирмата. Към настоящия момент са много по-различни от това, което са били преди 50 години. Стремим се да усъвършенстваме нашето производство и да се съобразяваме с нуждите на нашите клиенти. Клиентите ни са от целия свят. Важното е качеството, което представяме на нашите продукти. Всички положения работим в развиването на нашата листа с продукти, които да ги разширяваме постепенно, но то всичките са свързани с специфични изисквания за нашите продукти, са специфични за строго определени индустрии, строго определени сфери на производството на фината електроника, така че те са много съобразени с изискванията на нашите клиенти. В момента работят 100 човека в фирмата на едносменен режим на работа. Нашите работници ползват всички включени в кодекса на труда почивки. Фирмата им поема обед, на който е осигурен от компанията, който се прави в отделна сграда на фирмата. И пожелавам всички наши работници да са здрави, много щастие, много радост. Надяваме се да удовлетворим техните очаквания и заедно да постигнем по-добри резултати за нашата фирма и за нашия район въобще. Разлог е уникално място. Неговите забележителности в историческите места, туристически забележителности, дадености, които сме имали в Разлог. Имах възможност да напусна България в ранен период от моя живот. Прецених, че това не е удачно за мен и за моето семейство и реших да продължа да се развивам и да работя в България, да обогатявам нашата структура, нашия град и нашата държава.
Технолог съм на месопреработвателно предприятие Месокомбинат Разлъка ЕООД. Фирмата е създадена от 1992 година. Предприятието работят 50 човека. Ние работим предимно с българска суровина. Свинете ги изкупуваме от България, говедата са предимно наши ферми. Нашата фирма е известна предимно с охладено месо, сурово сушени продукти и заготовки от мляно месо. Това ще рече кайми, кебапчета, кюфтета. Продукцията ни е позната в цялата Благоевградска област, София, Кюстендил, Дупница, почти в цяла Югозападна България. Един млад човек може да намери в България място за своето професионално развитие. Качеството определя цената, успехът спохожда тези, които максимално използват своите възможности. На всички мои работници и мои близки пожелавам много здраве, семейна хармония и попътен вятър. Да бъдат много щастливи и позитивни. Казвам се Владимир Крънчев, управител на фирма Катерина Крънчева 2018. От 15 години са сладки, от 22 години са с боза. Кой дойде, всеки го харесва качеството и вкуса. От Банско идват много хора и пазаруват и казват, че от тази продукция по-хубава няма. Продуктите ни са търсени за това, защото се правят по стари рецепти. Ние работим основно с яйце, захар и брашно. Това е основното в едно производство. Собствен транспорт си имаме, имаме си линии, разкарваме. За нас разносната е по-удобно. Всеки има различен вкус. И затова сме направили доста видове. Имаме около 20-30 вида, достъпни за всеки един българин. 25 души са с мен. Важно е разбирателството и да не се лъже. Еми, без работника съм нищо. Желая здраве в семействата и 2020 да сме живи и здрави и да работиме както миналата година. И още от гимназиалните години започнах да се занимавам с дейности, които са свързани с земеделие, с иновация в земеделието, с подобен тип бизнеси, които са малки, но по-интересни. В нашата ферма има около 160 кози към момента. Отделно от това са гъски патици, кокошки. Продукти, които произвеждаме, това са прясно коза сирене, изгряло коза сирене. Отделно от това правим пастеризирано коза мляко, натурално био кисело мляко. Като миналата година започнахме и с производството на един по-иновативен продукт, био суроватка от коза мляко и гледаме напред да разработим нови видове сушени сирене и такива малко по-интересни за нашия пазар. Работим предимно с малки биомагазини в София, те са над 30 такива. И на хората, които са решили да се хранят здравословно, наистина да предпочитат този начин на живот и това хранене пред конвенционалното. Това, което мога да им пожелая е да пазват българското производство, защото то има нужда, освен от производители, има нужда и от хора, които да се хранят с тази храна. Ние имаме тук в град Разлог производство за преработен натурален хайвер. Работим тук на пазара 5 години. При нас има 3 вида продукция. Двата от тях преработен хайвер. Основата сёмгово пастырва и мощно натуральный хайвер от сёмгово пастырва. Ние работим сега с българским веригием. И сега почнали да изнасим нашу продукцию в чужбина, предимно в Англии и в САЖ. Приемы добрые.
Много харесва вкуса, защото това направено по руска технология. Най-хубаво да консумира този хайвер с пържена филийка и хубаво да консумира това с вина. Продукт много качествен. Ние правим този продукт от натурални ингредиенты. И това много вкусно, това чисто руска храна. Надяваме, че тази продукция повече ще харесва на хората в цялата България и Европа и в цял свят. Честита нова 2020 година! Дулата се прави от едната стон. Прави се на три топчета, разделяме го, постоява да втасва, после точиме корите, три кори. Върху всяка кора слагаме сирене, яйце и масло. Най-отгоре на третата кора слагаме сланина по желание. Дулата я правиме за празници, за рождени дни, за именни дни, за почерпки. Това си е типично нашенско ястие, готлевско. То бързо се прави и най-бързото ястие, направиме го вкусно, хубаво, харесват го. Сега го правиме за ресторанти. Символизира хубавото ястие на готлевците, на планинския ни район. Казвам се Иван. А от колко години работите като хлебопроизводител? 15-20 години. Какво е за вас хляба? Хляба е всичко за родене. А колко вида хляб правите? 7-8 вида хляб. А кой хляб вие харесвате най-много? Аз ям всичкия хляб. Няма лош хляб. И намираме се в храма на село Готлево. Храма ни се казва Успение Богородично и е построен в 1835 година. Но напоследък имаме слаба посещаемост, тъй като селото ни е малко, имаме две къщи за гости. Тогава храма ни се напълни с повече гости, но слава Богу, пак имаме посещаемост, макар и малко население. Празника на селото ни е на втория ден на Великден, когато имаме много големо тържество в селото и се посещава от околните села, от града, от Разлог. За коледните празници също имаме посещаемост. Ще дойдат хора, ще се помолят за здраве, ще раздадем хляб,
питка, после вече трите празника, винаги се отпара храма и минат хората, вярват. Така разбираме се помежду си, чим пожелая да е мирна годината, плодородна, много здраве и късмет на всички, на целия свят, на цяла България. Казвам се Лъчезар Гостев, четирима собственици сме на хотела, заедно сме на морето на Арапя отдавна, решихме, че трябва да затворим цикъла и да намерим място, което да ползваме. Тук е мястото с много слънчево греене. Това е едно от 4-5 селища, на които казват припеците, поради факта, че са със страшно много слънчево греене. Целогодишно. Много спокойно. За съжаление, нещата се промениха от момента, в който дойдохме. Тогава селска идилия можеше да се види по пътя. Крави, овце. Хората обаче вече престанаха да гледат животни. Така сме го направили да бъде за семейни двойки, за малки деца. И мисля, че са доволни. Твърде много неща има, които биха могли да се видят. Хората с удоволствие питат на къде да се насочат, да видят нещо. Спокойствие, хубава природа, домашна храна, екопродукти, което сега в сегашно време е твърде добре. Тук като дойдат хора с малки деца и казват, прекрасно, бих се радвал много, много да бъдат доволни хората, правим всичко възможно, защото да са щастливи и доволни. Бъди открит и честен. Не дей да хитруваш и хората рано или късно ще го оценят. Това е моята формула за успех. Годлево е една сбъдната мечта. Излизаме поляните от ляво, от дясно, стадо овце, стадо крави. Както се казва, мехле ми падна на сърцето, казах тук ще е. Според мен мечтите се сбъдват, когато човек наистина искрено го желая и силно. Честита Коледа и весела нова година, да сме живи и здрави! Този ден, що се казва пътя на Христа, за да стигне днеска до нашите души, та и тук в Божия храм, Свети Георги, в село Баня. Този храм е построен през 1834 година, в който хората се са църкували. През време на Кресненско-Радошкото въстание 1878 година бива запален, една част изгоряла. Стените са запазени и най-вече запазена духът и вярата на хората. Да се спомни за великомъченик, архиадиакон, свети Стефан. След като апостолите почнат да проповядват Словото Божие, много народ е тръгнал след тях. Не само са тръгнали, но са продали своето имущество и са го предоставили на апостолите да се хранат всички заедно. И апостолите са разпределяли според нуждите на хората. Дошло време, когато апостолите не могат да занимават с този въпрос. И тогава решили да сложат 7 дякони. Един от тях се е казвал Стефан. Той е бил силно вярваш. Исус Христос му е давал такава сила, че в Словото е бил много силен. Опитали се много пъти да го унижат книжниците, фарисеите, юдейски, и видели, че с него не могат да победят. И тогава го обвинили, че говори против Бога. За това нещо го осъждат и го убиват с камъни. Така че човек във своя живот може да извършва понякога лоши неща, но Бог ще го направи да се върне и да придобие любовта, като Бог ни е дал, да възроди, защото любовта е градител. Тя води всеки един човек. Бог преведе на какъвто езици се превежда с една дума – любов. Година всеки с надежда. Нека Бог да укрепи душите ни, да може тази надежда да я превърнем в реалност. Било в човек човека, било в село-селото, било в града, било в държавата. Нека винаги да живеем един, за да няма скърби, а да има живот. И новата година и да бъде чита, здрава и благоденстваща.